Я да го видиме тоя кораб сега. Гати, то целият обрасан с миди. Да набереме малко, знаеш каква салата ще стане. А вътре какво има? Не влизай, опасно е. Аз стигаме, не ми трябва. Така да хаш, ако мислиш, че си ме изплашил, че ми прилагам влакчето на ужасите. Я пак. Супер, идвам и аз. Я почакай да видим дали не може да го подкараме този кораб. Да отидем за риба. Къде е риба, бе? Най-много някой цаца да фанеш. Ще стане като във филма. Цаца, ама риба, цаца. Пускай трала. Аре, давай. Пъле напред. Ясно, риба няма, ама поне кораб има. Кораб, ама потонал. Потонал, ама кораб, нали? При това пионер. Ай се метаме.